днешното видео няма да играем, а ще ви взема с мен на една тренировка и там заедно всички ще започнем една нова игра. Взимам сега камерата и отиваме навън да се върнем малко в училищните ми години, ще ви разкажа малко моя история от училище, ще направим един норматив, който също трябва да се прави в училище и също така ще ви разкажа малко повече за кампанията, която правим заедно с Декатлон. Предлагам ви да се обличаме и направо да ходим навън да действаме. Отиваме към площадката, където в принцип тренирам. Там има лостове, там е площадка за лостове, защото в принцип това тренирам. Съответно тук се нося един тебешир и една рулетка да може да се премеря, да се начертая на земята. Метрите за норматива, къде трябва да скачам. Рулетката е 3 метра, аз ще скоча може би към 6, така че трябва два пъти да премерям, ама няма проблеми. Много скоро от това място, на което тренирам принцип от площадката, ще направим едно друго видео, така че за него може да следите моят TikTok профил. Там ще отправим едно предизвикателство към вас, да видим кой може да ме бие. Няма да ви издавам повече. Следете TikTok-а, да видите и там предизвикателството. Отиваме сега малко да позагреем, защото е много важна част от цялата тренировка това нещо, загрявката. Така че отиваме, загряваме и вече чертаем и правим норматива. Започваме вече загрявката. Понеже днес ще правим скок дължина, главно ще се фокусираме върху долната част на тялото, краката съответно, защото върху тях пада най-голяма тежест и те най-много ще се натоварват днес. Така че тях ще гледаме какво ще ги загреем, ще загреем също и горната част, защото в принцип е хубаво да загрявате винаги всичко, преди каквато и да е тренировка или преди каквато и да е спортна активност, е изключително важно да загрявате цялото тяло, защото иначе супер лесно стават контузии, точно тогава стават най-много контузии, когато започвате нещо физическо и когато не сте загрели, буквално тогава стават най-много контузии, така че абсолютно никога не пренебрегвайте загрявката. По принцип, когато тренирам, правя част от загрявките с земята, там се разтягам, просто е много удобно, но понеже в момента е леко важно и също така е студено, защото е зима все пак, няма да сядам на земята, така че ще направим загрявката прави. Съответно ще раздвижим ставите и някакви стречове също така ще направим. И с това вече сме готови да скачам 5-600 метра, не знам, ще видим колко ще стане. Сега, показвам ви набързо какви движения и какви упражнения правя за загрявката. Няма да ви включвам целите моменти, в които загрявам, защото иначе ще стане буквално само загрявка цялото видео. Така че, както са ме учили мен в училище, още от тогава ме само, както и вас в момента може да ви учат в училище. Най-удобно е да почнем отгоре надолу главата, нали, някакви движения за врата, след което така раменете, след което може така да загреете лактите само на една страна, на другата страна, след това китките, нали, с такива движения, след което кръста на всички страни да го завъртите хубаво, малко по-разкрачени, нали. Оттам вече може да почнете малко да се поразтягате, така надолу. След което беше се взема надолу към коленете за днешната активност. Точно това е най-важното нещо, може би, защото върху коленете пада най-много тежест, върху глезените също, но коленете, нали, са най-натварени, така че супер прости такива въртеливи движения на една страна, на другата страна, някои правят така, някои правят така, както вече ви е по-удобно. И оттам вече, също може, също трябва и глезените да раздвижим. И това нещо, нали, само че направено повече пъти, не как сега показвам по 2-3 пъти набързо. Вече не е достатъчно. Тук вече, нали, може още някакви видове стречове пак. Така, може и така надолу вече, ако сте по-разтегнати, свивате краката, нали, колкото по-свити са ви краката, толкова по-трудно ще ви е това. И повече боли, така че пък ако сте много тегави, което аз със сигурност не съм, заставате така и направо с двете ръце барате земята. Също така може и някакви напади да направите така. Първо с единия, после с другия крак, редувате ги по няколко пъти така. И до тук вече сме готови с загрявката, така че вече хващам тебешира и почвам да се чертая тук метрите за норматива. Да видим колко метра ще трябва да скоча. Ще направим примерно норматива за 12 клас, да кажем, макар че в принцип вече остарявам, така че мисля, че не трябва да правя от последната година, ми трябва да слезна малко по-надолу, защото с годините, нали, възможностите не спадат, вече съм си на години, така че може би за 5-6 клас вече ще успея да се впиша за 6. За 12 клас ще видим някаква четворка, примерно, ако ми пишете, ще сме топ. Почнах вече да чертая, значи максимум, който съм чертал е 3 метра и ще започнем от 2,50. Оттам през 10 см, 2,50, 60-70, нали, на всичките, до 3 метра. Няма да ви лъжа, че като ги начертах, къде са метрите и застанах там, откъдето почнахме да измерваме, откъде трябва да скоча. Почнах да се съмнявам, такива ли са били нормативите, малко се пресних, не съм много далеч им се стори, но след малко ще пробваме да видим, може пък да не ми стигнат 3 метра, но
честно казвам, малко се съмнявам, не съм много далеч ми се сториха, да не съм забравил твърде много техниките и всичко. Направихме загравката, начертах си и всичко. Има и всичко, което ни трябва. Вече минаваме към първия скок на камера. Малко съм пресен, не съм скачал сигурно от ученик, буквално не съм скачал от ученик. Ама да видим как се представим. Няколко неща, които е хубаво да направим, за да може скока ни да стане добре. Започваме с приклякането. Хубаво е така преди да скочите няколко пъти да приклекнете. И също така е много важно да си използвате ръцете, защото много ви помагат за самия скок. Така че какво правим? Дигаме ръцете горе и сме изправени. Тръгваме да приклякаме, ръцете си зад, след което тръгват наобратно, заедно. И краката се изпъват заедно и ръцете се дигат нагоре заедно. И така няколко пъти надолу, нагоре. И вече когато се прецени, че сте окей, с изправянето с пъването на краката и с дигането на ръцете горе, точно тогава скачате. Също нещо друго много важно е да гледате точно на там, където искате да се приземите. Не да гледате примерно тук пред вас в краката ви, ами да гледате максимално напред и да гледате точно там, където искате да се приземите. Това ще ви помогне след това с баланса, след като паднете. След като не паднете, ами се приземите. Първи опит на камера и първи скок от 8 клас, да видим стареца дали ги владее още. Трябва ни 2,58 за 6 по норматива за 12 клас. Оттам по-надолу петиста вече почва от 2,36 до 2,57 съответно. Мисля, че ще се справя. На първия опит малко престъпах, така че няма да го броим него, да не ма гони госпожата от училище от час, защото съм нарушил права. Давайте разстреляме още един път, този път без да престъпвам и да видим колко ще скочим. Добре, 2,70 малко скочихме. Ще стигнем, мисля, че за 6. Ще питам госпожата дали всичко е било наред с скока. Между другото, това беше един от малкото нормативи в училище, на които имаше хора, които да ме бият, защото другите бяха, примерно, медицинска топка, имахме тест за ловкост, имахме тест за пъргавина, имахме 50 метра и 600 метра бягане. Бях супер лек и бягах супер много, на пъргавината също бях много бърз, но пък сега знае, че съм много висок, 1,96, но тогава все още в училище не бях пораснал толкова. Имаше момчета в класа, които бяха по 2 метра примерно и с супер дългите крака. На скок дължина беше единственото място, на което ме биеха. Те скачаха по, не знам, сигурно по 2,90 нещо скачаха. Аз скачах 2,80, примерно 2,80, 2,80 малко. Но на всички други тестове без загуба почти тук, ама тук нямаше как просто. Добре, в училище ни даваха по 2 опита за този норматив, така че сега направихме единия. Първия го броим за графика, сега направихме един, така че да правим още един, да видим дали ще успеем да скочим повече, по-малко и да видим каква оценка ще ни пишат. Последен опит, борим се за 6. Добре, почти 2,80 скочихме този път, явно все още ги владее стария, така че една шестица ни пишат за срока, за годината и направо за винаги. И така, направихме вече норматива, хора, писаха ни оценката и вече отиваме на топло разкрием, където ще ви разкажа още малко повече за нашата кампания заедно с Decathlon. Така че дай да не седим повече на съда и да се приберем. Приключихме вече с колко хора и искам сега да ви разкажа още малко за нашата кампания заедно с Decathlon. Целта ни е да накараме повече млади хора да тренират, да спортуват, да се движат като цяло. Защото статистиките показват, че има много деца в България, които са с наднормено тегло, съответно те не се движат достатъчно, така че това е цялата ни идея. Тренирайте, спортувайте, движете се още докато сте млади. Това е много хубаво, защото ако изградите тези навици да спортувате от млади, след това нещо през целия ви живот ще ви бъде супер полезно, защото е много по-лесно да се изградиш такъв навик, докато си малък, отколкото е след като вече пораснеш и не си свикнал цял живот си живее по един начин, това е много по-трудно, а пък това е по-правилният начин. Като аз съм спортувал през по-голяма част от моя живот, имало е няколко момента, в които не съм тренирал за сравнително кратки периоди, но просто съм виждал разликата в това как се чувстваш между периодите, в които тренираш и между тези, в които не тренираш. Просто се чувстваш много по-добре и когато не тренираш и не излизаш от комфортната зона, ти се чувстваш окей, но де-факто това е едно като илюзия и ако тренираш се чувстваш много по-добре. Така че тренирайте, спортувайте, движете се още докато сте по-малки, започнете и е хубаво това нещо да го правите цял живот. И така, това е нашата идея на кампанията.
Благодарности към Decathlon, че им предоставяха на мен тази възможност и дано сме успели да ви повлияем на вас да потренирате. И така, много благодаря, че гледате. Чао!